И здравейте всички от VBOX, аз съм Minecraft Dolna Laurel. Тук при мен е DJ Devil и днес с него правим нова поредица на Minecraft Multiplayer Survival. Може би така ще си кажа поредицата. Защото не съм измислил име, не знам ако измислим нещо по-добро. Да. И нека да започваме. Чай само да погледна нещо така. Ние сме на новия апдейт на играта. Дай да почваме да таковаме дърво. Вече почнах. Къде мислиш да направим бомбоубежището? Колибата. Повече на дърво според мен. Къщичка на дърво, хубаво. Чакам да си набереш тухля. Берем си тухли. Това не е крачба, ние само си взем. Чакай малко, мамка му. Сега ще ги набера тия тухли. Знаеш как хубаво ще ги набера? Аз личам логвен. Викам, имам малко бенч на някакъв. Колко? Тук има овци. Колко имаш? Аз имам 4. Кое? Улт. Съм се логвен. Излай. Сега да обера. Някъде, ако си някъде до мене отива, аз ще намеря. Ще събера там към 10, улт идвам. Добър ти знаеш пътя, малко фрирам си пътя. Тъй ли? Идвам, къде си? Спална. Тук е спална. Аз съм там, брат. Чакай, ти си във водата, аз те виждам. Да, ма не са водата, вече. Виждам се. Сам ти знаеш? Да бях пътка. Преди съм играл много. Искам да правя заедно сам там. Що не мога да щупя? Омага. Нищо се баба, аз мене не мога да щупя купчето. Омага! Като някакви болен здрав нос. Къде си? Ето се на баба. Чай сега. Тези полианите. Човек, защо къщи чупе не са чупи, бе? Може би не се опнат. Нали ма опна преди малко, Пак ще прави. Омага, дразня са, бе. Как се вижда? Тук те не чупи, където са на ти блокчи, тук те поляни са тук те ви. Разбирам тама, човек. Омага. Най-накрая отлакна. Това поляните ли? Може ли? Да. Сега е тук те докато се учим за място, дече правим къщата. Омага! Вие много са дразня. Чай ще си видя настройките, че не знам нищо се ебала с мене тук. Тая работа. Човек! Отиди направо до място, аз се телепортирам до тебе. Извинявам се за лага, не знам какво става днеска. Само докато се качвам тук. Аз... Да, нормално, вече нямам съдица. Аз се качих, бе. Тук те там се качим сега. Тук горе ли? Само че нямам бутчета. Да не умря, бе. Гладен съм подкуцал. То хубаво, ма. Чай, аз ще помогна. Ти имаш дън, тъй като... Само едно. Пак е нещо.
сега какво правим? Ох, аз не мога го сложа. Елайте, рядка. Не мога го сложа, пък. Знам как ще стане, ама така е по-лесно. Омага. Най-накрая. Аз ще се брани. Ти дърво да го махам ли? Как? Омага. Човек не съм опнат. Как се контактна? Не знам какво става. Ето ще пиша в чата. Да видиш само как се пише. Аз ти виждам името от кафе. Да, ти пък го виждаш. Не знам какво става. Ди опни ма пак ма опни. Ще видиш на клипа, че не може да се руши нищо. Да, разбрах с адреската. Я сам. Добре, бе. Ти дете ген, аз го мисля, ето и хъздана. Точно и аз ти казах преди. Той няма. Сега, как ще го правим тук? Ти се стане няма паднат. Съм тежка. Извиняваме се за началото, бъгавото начало на клипа. Да, ми така се. Чай аз да се обработя дървото тук да направим хубава площ да има. Хубава, как да кажа. Много яко къща на дърво обаче, нали? Искаш направо да направим и ти. Между 101.9 дичи и доста хлоп. И вече с него ще правим сигурно заедно епизоди, не знам. Сигурно за тая поредица. Така, тук направихме ли го? Да. Пак може да почнем още други поредици, зависи. Вей, как щях да... Направи чест, брат, аз имам 29... О, каква е тази дупка тук? За честа ли? Знаеш кога ще си направя... тук става да посъдя. Те са да почнаха се махат. Тук ще има дупка, бе, брат. Ти ли ги дупчиш тия дупки? Не, ти листата почват да се махат. Ти ги дупчиш. Дупчиш ги, Знам тази спалавнико. Ти. Ох. Имам саплинг, ама той не ми трябва толкова. Знам, че ги дупчиш. Признай се. Бит маняк. Абе, тук листата са махат, стават дупки, бе. Мини май знаеш какво може да правим тук? Цялата платформа от такова. Как става? От wooden planks, от дървени. Оф. Варя са така и сега отивам до чиста, правя две клички. Камък имаш ли? Сега вземам. Значи се направя... Какво да направя? Да те изчакам да вземеш камъня, да? Да, изчакам. Брат, стъмнява са, затова. Ма не бе, виж сега, мен... Не ме е страх от тъмното. Надявам се... Омага! Тук станаха много неразбори с... Тук да си камък май няма. Има. Кой ви казва и сектира? Само се гледа просто камък. Днеска сигурно ще направим 2 епизода. Не, снимай, после ще го дадем на част. Така ли? Ма не, виж, аз мога да снимам по 1 час, ако става просто. Само да има кой да конвертира. Ще конвертираме там някакъв клип 20-30 минути, няма проблем. Долу горе, докато се направим къщичка, това онова, тогава ще. Кай.
Остана, брат. На някой са твариш. Ох, аз... Имам тук две мишки, едната вид е по-бърза, вид е на батерии. Аз съм с така оптична. И тя е с батерия, човек. И моята е с батерия, оптичната. В смисъл без кабел, нали? Да. Да, и моята. Еми... Ние сте слуша бързо батерии. Имаме една друга деца с кабел. И аз съм така. Обаче по... Дай ми камък. Камък, чакай. 3. Половината да не е по-добре. Значи имаме 26. Да, ще направим всякакви материали. Тази вече направих печка. То някакво са печи още. Омага. Не, топчо и може да направим. А, да, топчо. Внимай да не паднеш, брат. Знаеш какво може да направим? Тия лияни отдолу догоре може да се качим с тях, не става. Тия стълби, че? После, като не мая аз вече мината има. Ще сега отивам да го разбирам, да се направи една кивка и си направим ножица. С ножицата може да вземем лияни и да си ги таковаме. Давай, ай. Да. Давай, да. Дай да, аз ще сляда долу. Имаш ли? Не. Слизам долу. Надявам се да не ти трябва в момента. Нали сме нали сме такова как да го кажа, нали оцеляваме, трябва да смогам. Чай сега ще взема малко дърво, че нищо. Състои 10 дърво от... Така. Фак. Къде му е дънера на това дърво? Те някакви по 2 дънера. Афака ли си? Да, сигурно е афака. Чай, той да не е нашето дърво. Така, преработваме дървото. Става колко? 32-35. Девил, тук ли си е? Тук съм. Ти да не са слушалки? Да. Защото когато та чух, че такова, нали, идваш, викам, тук ли си е, той не ми отговори, викам, какво става. Да. Иначе със слушалки трябва да правя някакви други мари. Защото съм направил така, да се чува хем звука на играта, хем да се чува и звука на това. И на Майнкрафт. Ой, сега как се кача догоре? Като не знам кое е нашето. Къде е нашето дърво? Чакай, ще там усия се колко мога напиша. Т. Да. Написах само твоите име. И аз към какво става? Учам да взема айрана. Тъс дупка тук ще оставаме ли? Няма, запомня, ако имаш материал. Ще падна. Не, аз слязах по той. Ще гледам да разчистя малко тук. Ей, кой падна? Аз ли? Добре. Къде са ти работите? Ще се вземеш ли? Да. Телепортирай се при мене. Аз съм до тебе. Ма не, защото, нали, като те пусне пуска на спална там до водата, де тръгнах. Или не? А тук има някаква кирка долу, твоята ли? Да, моята къдета. Аз я взех. Ела долу и си. За тебе съм. На, го дивил, ето.
2 часа те гледам. Аре, отгоре не мога да се качая. Обаче аз имам техника, как ще... Сигурен ли си снимаш? А, да. Стане някакъв фейл. Да, но не. Бе, сега не мога да продължа. Виж, човек не може да зацепи. Фък. Открих кол. О-о. Щях да умра. Ще застане още един фейл. Не като началото. Само сменям настройките, ма вече ги оставам на едно и също, няма значение така. Обича около тук има някой друг диамант. Така ли? Да си направим енчанта. Енчант, това дето може да се енчантваш работа. Не знам обаче колко стана епизода, колко време. Но после ще бъде видим. Ако е станало време. И ако искаш натисни, смисъл да го спреш и да го включиш на ново. С камтасата, ако не тръгна, не? Не. Чакай малко, спокойно, аз спокойно ще се опра. Чакай, че... Горе ли си? Да. Яма телепортира? Не. Добре, чакай, аз се намеря. Ще намеря. Ето го дървото, ето го. Дама то пък аз няма как се кача. Ама като това не е дървото е. Въй тук дървета, човек се обърках къде е нашата къща. Аз ти виждам името. Значи съм някъде. Ладно за цепи, чакай, че много гадно за цепи. Давай при мен да ги засвети. Къде е къщичката? Е някъде тук около тебе ли съм бе? Аз съм долу в минута, но иначе къщата е... Ох. Сега се качай. Давай на мене бе човек. Спирай епизод. Хубаво, добре, спираме. Добре, това беше от нашият първи епизод на Minecraft Multiplayer Survival и чао!